уважаеми господин Руменов, кмет на община Съединение, уважаеми общински съветници, кметове на населени места, уважаеми господин Кръстю Манчев, почетен гражданин на община Съединение, уважаеми гости, откривам тържествената сесия на Общински съвет Съединение, посветена на 139 години от акта на Съединението на Княжество България и Източна Румелия и 55 години от обявяването на село Голямо Конаре за град Съединение. Моля, заповядайте, имам места отпред. 55 години град градим. А дали можем да си позволим да сме честни пред децата ни, да са благодарни делата ни, да имаме сили да устояваме, да сме свободни, да преодоляваме, нови хоризонти да създаваме, да ви вдъхновяваме. Неведнъж сме чували историята за дързостта и подвига на дозина смели до лудост голямоконарци, водени от Чердафон, заедно с Недялка Шилева, която едва 18 годишна е ушила и развяла знамето на Съединението. Сила, смелост, дълновидност, находчивост са бушували в младите сърца на голямоконарци. И купнеш за непознати идеал на Съединението. Знаели ли са дедите ни какво чудо сътворяват? Знаели ли са стойността на подвига си? Знаели ли са какви последствия предстоят? Едва ли. Но дръзват, поемат отговорност и заедно с други четнически организации тръгват за Пловдив. Те, голямоконарци, са първи. Първи стигат конака и залавят губернатора, свалят властта и обявяват Съединението на България. Ние сме техните потомци. Земята ни е напоена с дързостта им. Въздухът е пропит с честта им. Водите ни са силни и непримирими като духа им. Наследството и традициите ни изковават и заземяват, а мечтите ни изписяват. Преди да дам думата на кмета на община Съединение, господин Руменов, искам да го поздравя за постигнатите резултати в изключително кратък етап на този мандат. За 10 месеца всички сме свидетели и всички преживяваме изпълнението на решенията на Общински съвет, за което носи отговорност господин Руменов. Господин Руменов. На празника искам да отбележа този тържествен миг и да ви пожелая да сте все така отговорен. Разчитаме на вас. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, кметове на населени места, уважаеми дами и господа жители на град и община Съединение. Всяка година на 5 септември ние отбелязваме един от най-значимите моменти в новата история на нашата държава. Именно Съединението на България. Преди 139 години акта, който е предприет от по-голямата част от страната ни, е вследствие на решение пагубно за нашата държава, политическо решение на така наречения Берлински конгрес, на който великите сили казват, България трябва да бъде разширена на няколко части, на няколко фракции. Само по себе си това означава, че това е една държава, която в предходен период, много кратък до този момент, 500 години по пространство, всички знаем историята как ни води. И това на практика означава, че решението на този така наречен прословут конгрес, пагубното политическо решение, означава, че България трябва да изчезне от картата на света.
Само че сами знаем и всеки, който се интересува от история, че България е една от най-старите държави в света. България е държавата, която граничи от всякъде с собствени територии. И допускането на този акт да влезе в сила, това означава, че България днес нямаше да има в териториалната цялост, която има в настоящия момент. Ние сме говорили с това, че хората тогава се изправили и се тръгнали да отстояват своите позиции като на първо място като хора, жители, българи, кореняци българи, хора убедени, че това нещо не трябва да се случва. Горди сме за това, че в нашето населено место са имали патриотичния дух и своята себеотдаденост да тръгнат да поведат всички към протеста, който е станал на 5 септември вечерта, с свалянето на правителство, с предотвратяването на подписването на манифеста за влизане в сила на решението на Берлинския конгрес. Всичко това ние го знаем и това са факти в исторически план, които ние не можем, няма как да ги загръбим. Напротив, в момента това, което трябва да направим, това, което е наш дълг, ние трябва да дадем път на младите, трябва да дадем хоризонт на младите и трябва да им построим така основата, че да се гордеят за това, че са жители на нашето населено место. Трябва да направим така, че от тук да излезе в национален план, да, 6 септември е национален празник, при Съединението, всички знаем, че това е значима дата за нашата държава, но ние трябва да дадем тежестта на този празник да се разбере в национален план какво представлява, защото всички знаем, че, както ви казах преди малко, това е един политически акт, който е вземен като решение преди 139 години, а пък на най-високата институция в момента в държавата ни пише символиката на най-високата институция Съединението прави силата, а дали представителите вътре, които са в тази сграда, знаят какво представлява тази абревиатура. Защото според мен, както ви наблюдавам в последно време, повечето от тях най-вероятно Съединението свързват с други мероприятия, не е момент да ги обявяваме. Така че ние сме длъжни това нещо да го направим и да го пренесем в по-широк национален план. Точно по тази причина ние правиме така с Общинска администрация, Общински съвет и всички организатори, читалища, НПО-та, да направим така, че този празник ние да го наситим и да го популяризираме по начин, по който е подобаващ всички българи да разберат, че тежестта на Съединението на България е по-голяма от подписването на Сан-Стефанския мирен договор само по себе си на 3 марта 1878 година. Така че, понеже съм ограничен в бюджета във времето, и за това, че трябва малко вечер съм още по-ограничен, ще се позволя малко повече. Така че, бъдете сигурни, че като ние в наши лице, като управление на нашата община, ще направим всичко възможно да предадем духа на цялото население, да имат самочувствието, че живеят в община Съединение. И това, което ще направим от тук нататък е да продължим да работим в посока не само когато дойде празника да направим трескава подготовка, а да правим съпътстващи мероприятия, които, пак казвам, да дадем тежестта на този момент от историята, да предадем на широката аудитория, да предадем на всички българи, които са извън територията на нашата държава, за съжаление, но все пак да се чувстват българи. И да знаят, че когато има съединение, когато хората са заедно, когато хората гледат в една посока, се постигат целите и те цели носят винаги положителни резултати. И факт за всичко това е точно празника, с който ние се гордеем. Празника, за който преди 55 години ни е отдадена всенародната признателност за допринасянето на голямата нацията чета за този акт и административното прекръстване на село Голяма Конария в град Съединение само по себе си дава значимостта на нас като население, на нашите предци за приноса за този акт. И ние сме длъжни да защитим тяхната история и тяхната памет. И сме длъжни да предадем така историята на нашите поколения, че те да бъдат също горди, както ние днес се гордеем с нашия празник.
Бъдете живи и здрави, пожелавам ви честит празник и имайте самочувствие, че сте жители на община Съединение. Благодаря ви. Искам да представя, вече не познавате, съветниците ни, които присъстват в залата. Започвам да както са седнали. Вили Кирова. Господин Руменов. Госпожа Вили Кирова, само изглежда, че не мога да кажа. Всички я познавате, мисля, че няма смисъл да ви представя. Гергана Владимирова от село Царемир. Гергана Владимирова, общински съветник от село Царемир. Много добре работи, много добре се отстоява позицията, винаги защитава интересите на населението на цялата община. Благодаря. Петко Агилашки. Петко Агилашки, общински съветник, воен младеж. Стоил Влашки. Стоил Влашки, също общински съветник, още по-воен младеж. Светлана Манчева. Госпожа Манчева, дългогодишен учител в село Христо Ботев, един изключително рутиниран човек, изключително интелигентен, изключително културен, изключително диалогичен, което прави нашето взаимодействие много трудно. Траян Йончев. Траян Йончев, общински съветник, жител на нашата община, на нашия най-голям квартал, квартал Пчеларци, винаги има позиция по всеки един въпрос. Дина Чергарова. Госпожа Линка Чергарова, общински съветник, наш представител от звеното на детската градина. Поздравления за което. Това са хората, които се виждат за нас. Господин Даниел Кацарски. Даниел Кацарски, общински съветник, труден за озлатяване, но в крайна сметка намираме някакъв начин да се коментира. Госпожа Станка Стоицова Чушкова, тя съчетава няколко зоди. Козирог, Овен, Телец и така нататък всички зоди са съчетани в нея. Станче ще да благодаря за нашата прекрасна работа, която води много добре общински съвет, винаги има диалог, имаме спорове, които в крайна сметка са за служебно изчистване на дадени казуси, но в крайна сметка, дами и господа, всичко това, което виждате, това е благодарение на прекрасния диалог и взаимодействие между общинска администрация и общински съвет. Господин Руменов, лесно се работи, но трудно се спори. Водени от силата и богатството на наследството ни, ние, избраните съветници, единодушно издигнахме за присъждане на почетно звание на хора от града ни, които с делата си изграждат обществения облик и социалния ни живот. Личности, които с действията си ежедневно пишат историята ни,
личности, които са автори и изследователи на нашите корени. По случай 140 години от рождението на Найден Команов, Демократичното сдружение на жените и Народно читалище Съединение организираха преиздаване на книгата му и предложиха да бъде удостоен със званието почетен гражданин на община Съединение. Благодарни сме и за мен е чест и привилегия да ви запозная с Елена Команова, която е правнучка на Найден Команов. Нейният баща се казва Найден Тодоров Команов и повтаря трите имена на дядо си Найден Тодоров Команов. Госпожа Команова, заповядайте. Ще представя само за кратко труда на дядо ви. Найден Команов е роден в село Голямо Конаре на 28 август 1884 година. През декември на 1899 година участва в учредителния конгрес на ПЗНС в град Плевен и по негова инициатива в Голямо Конаре е изградена земеделска дружба от 25 души. Той е първият секретар. През декември 1903 година Найден Команов е избран за член на управителния съвет на ПЗНС. Значителен е приносът му и в кооперативното движение. Той е инициаторът на създадената през 1906 година земеделска спестовна заемателна каса Съгласие за подпомагане на земеделските стопани в село Голямо Конаре. Найден Команов работи в непосредствен контакт с Александър Стамболийски и го замества като редактор на вестник Земеделско знание. През 1914 година той е избран за народен представител от Пловдивския край. През 1927 година е избран за кмет на село Голямо Конаре и през мандата си полага големи усилия за благоустрояването на селото и за подобряване на транспортните връзки със съседните села и град Пловдив. С нейното му участие е взето решение за построяване на железопътната линия Пловдив-Панагюрище. Умира през 1972 година, като остави много спомени и документи за историята на село Голямо Конаре. Заедно с Тодор Караготев-Раков са автори на книгата "Народната памет разказва", издадена в чест на 100 години от Съединението на България през 1985 година. Всичко, което е записано в тази книга, още от данните за наличието на живот по нашите земи, в древността и от създаването на село Голямо Конаре, е резултат на много изследвания, издирване на документи и свидетели на историята. Тази книга е документ, който винаги търсим, за да намерим своите корени. Изданието е написано на циклостил и по повод днешния празник и инициативата на Демократичен съюз на жените град Съединение и Народно читалище Съединение 1878 подготви предпечатно издание и издаде нов съвременен печат на книгата "Народната памет разказва". На вечерието на днешния празник, на 3 септември, изданието бе представено публично тук в пленарна зала и благодарение на госпожа Мариана Килемперова бяхме запознати с живота и творчеството му. По предложение на Народно читалище Съединение 1878 и Демократичен съюз на жените град Съединение, Общински съвет Съединение с решение номер 69, взето с протокол номер 7 от 30 юли 2024 година, удостоява Найден Команов посмъртно със званието почетен гражданин на община Съединение за изключителен принос и заслуги за развитието на община Съединение и изключителен принос, свързан с популяризирането на името на община Съединение.
образование в община Съединение. Дава се при изключителни поводи. Значи най-напред трябва да ви кажа, че много съм и съм трогната от това тържество. Гордея се, че съм родена също в Съединение. Гордея се с своя прадядо. И така, моето послание към вас е също да се гледете, защото това е едно от най-хубавите населени места в България. Кажем комплимент към Сбичево. Много трудно. Благодаря, очаквах такова посрещане. Помните, моя дядо, аз го помня точно такъв, какъвто естествено била съм малко дете, точно такъв, какъвто го виждате сега. Благодаря много за сигурно. Мария Стоянова Прасова е родена на 21 юли 1948 година в село Голям Конар. Със съпруга си Данаил Христофов Празов са активни общественици. Работила е в РТК Съгласие, Младежки клуб, Юбилей 10 и ГПО Евгений Колон. В младежните си години участва в учредяването на туристическо дружество Странджата с председател Марин Маринчешки, а тя е избрана за секретар. През 1969 г. по преименуване на село Голямо Конаре в град Съединение създава инициатива да живее на Образцова улица, Образцов дом, на местно, а в последствие и на окръжно ниво. За активната си дейност Мария Празова е наградена на окръжно ниво. Една от инициативите и по опазване на традициите е съвместно с Българска национална телевизия за снимането на филм с най-възрастната жена в квартала Йота Владийска на гости у баба Марта. Работила е с професор Кирил Дженев и наши танцори по представяне на ритуала с Сурвакари, който и до днес ансамбъл Тракия използва. По предложение на Любен Попов и заедно с инициативен комитет участва в създаването на сценарий по възпроизвеждане на Съединението, който до ден днешен е кулминационен момент от празника. Дългогодишен член и дарител на управителния съвет на читалището, през 2020 година получава приз за опазване на историческото наследство и е включена в съвета на старейшините при издаване на книгата Свидетели на 3 века, където има публикувани 6 материала, които отразяват традициите и бита на хората от нашето селище. През 2022 година с помощта на самишленици издава сборник от диалектни думи за Голямо Конаре с любов. Следва изданието на книгата Гостите на баба и битието на Голямо Конареца в средата на 20 век, а през 2024 година излиза от печат Минало незабравимо. Тези книги, чрез нашите съграждани и близки, стигат до много градове в България, до Германия, Англия, Америка, където нашите потомци предават на децата игрите на техните предци.
През май 2024 година е отличена с грамота от управителния съвет на читалището за опазване на историите и традициите. Към настоящия момент госпожа Мария Бразова, заедно с съпруга си, работи по събиране на материали и спомени, свързани с футболът и спорта в град Съединение. Като изключителен родолюбец и активен общественик, по предложение на Общинския съветник Краян Йончев, Общински съвет Съединение с решение номер 86, взето с протокол номер 8 от 29 август 2024 година, удостоява с отличие значка на Община Съединение на Мария Бразова за принос, свързан с развитието и съхраняването на историческата памет на град Съединение и дарителска дейност. Госпожо Бразова, на историческото наследство, за минутка да изчита няколко факта и за това ще заема вашето място. Унигледачи султански да бъдат. Голямите видели, гората харесали и първи заселници ставали. Колиба от клони облели, с скал отвътре и отвън укрепили. От вършени с листи покрив строили. Махалата се разразнала. Коняри от близко и далеч дошли и село Порукьой възкресили. Голямо село станало, големи поне отглеждали. Селото Порукьой голямо конаре нарекли. Хората борбени, неправда не траят. България на две разделена не могат да търпят и искат е цяла и силна. За очудване на света това сторили. С участието на картафонната голяма конарска дружина, Съединението е реалност. България е обединена. Горда съм, че съм пето поколение наследник на първите заселници на Голямо Конаре и съгражданка на участниците в Съединението. Обичам града си. Познавам нравите, бита, обичаите. Всичко, което помня и зная, съм описала в моите книги. Надявам се да има и още. Нека се чете, нека се знае, нека се помни откъде сме тръгнали. Благодаря на Общински съвет за това, че оцени труда ми и ми отреди тази награда. От свое име подарявам на целия Общински съвет последната ми книга «Минало незабравимо». Много благодаря. За мен за решителна чест, наистина. Благодаря. Благодаря, госпожо. Благодаря. Анета Танасова е родена на 29 септември 1963 година в село Голямо Конаре. Средното си образование завършва в град Съединение, а по-късно в предучилищна педагогика в град Пазарджик. Вече 35 години Анета Танасова работи в Народно читалище Съединение 1875.
най-напред като счетоводител, а по-късно е избран за секретар и председател на читалището. Новатор в работата си, с много идеи и инициативи за подобряване качеството и въздействието на провежданите мероприятия. По нейна инициатива са създадени мажоретен състав, танцов състав и хлебар. Подновява дейността на театралния състав към читалището. Под вещото и ръководство днес читалището е истински център на културния живот в града ни. Място, където всеки може да изяви таланта си и да го развива. Активен член на Общински комитет Васил Левски и Сдружение на демократичните жени. Уважаеми гости, тръгнах да описвам достиженията на госпожа Анета Атанасова по дати и години. Изписах два листа и спрях и се опитах всичко, което мога да кажа най-свито в тези редове. Не стигат страниците. Заради енергията, творческия пламък и богатата творческа палитра, по предложение на председателя на Общински съвет Станка Стоицова Чушкова, Общински съвет Съединение с решение номер 70, взето с протокол номер 7 от 30 юли 2024 година, присъжда отличие почетен знак на Община Съединение на Анета Атанасова за значими постижения в областта на културата, принос свързан с развитието и популяризирането на името на град Съединение и на Община Съединение и значима дейност в областта на съхранението и опазване на историческото наследство на територията на Община Съединение. Също така беше трудно да намеря снимки само на госпожа Анета Атанасова, защото тя не ги снима това, което прави. Ако представя дейността й, наистина ще замръкнем тук. За мен е изключителна чест. Днес, на този празничен ден, да ви връча удостоверението, с което Общински съвет удостоява с почетен знак на Съединение. Аз често съм вдъхновявам напоследък от речите на господин Жулов, които предшестват някакви такива награждавания и събития. И понеже тук присъстват хора, които ще бъдат наградени за конкурса "Мечта за моя роден град", моята мечта е същата: да имаме един подреден, чист, красив град и да имаме едни поколения, които винаги ще се връщат, ако не останат тук, в своя роден град. Винаги ще ги има виковете на сурвакарите в студените юнарски нощи, красивите песни на лазарките. Моята мечта е да го има винаги читалище. Наистина се случват чудеса в нашето малко градче. Едно такова чудо е читалището ни и ние всички сме израснали с него. Продължаваме нататък. Един човек израснал в читалището ни ще представим вашето внимание. Боряна Бекирска, родена през 1987 година и израснала в град Съединение, където под ръководството на тогавашния председател на читалището Велко Тучев и нейната майка Павлина Бекирска започва да се занимава с музика още в ранна възраст. Печели популярния конкурс в град Съединение за певци, който се организираше в читалището, както и по второто му юбилейно издание. Изнасяла е концерти заедно с другите участници и ръководители в цялата община. Боряна свири на пиано и пее от 7 годишна, а на 10 се групва в звуците на виолата. Въпреки късния старт,
виолата очевидно се отдава и тя показва завиден напредък, завършва музикалното си образование и активно участва в майсторски класове на световно известни имена като професор Волфганг Глос, Аврил Витиян и Даниела Иванова, единствената българка в Виенската филхармония и лауреат на международния конкурс Надежди, таланти, майстори Добрич. По същото време Боряна е известна и като модел, но въпреки многобройните ангажименти и участието си в супермодел на България, тя осъзнава, че нейното истинско призвание е музиката и се присъединява към хипнотик. От кратката е кариера като модел и остава стремежът да поддържа перфектна фигура с любимите спортове, бокс в залата на Тервел Полев и плуване. Боряна е концертирала с различни оркестри в България и Германия и като солист с оркестър, известен немски оркестър, записала Езимо Папазов и Бриама, както и филмова музика с оркестър СИП 309 за филм на Андрея Мориконе. Урисани с чар, нежност, неподражаем стил, хипнотик печелят любовта на вярната си публика, която им дава статут на една от най-успешните и популярни струнни формации у нас. Основана през 2007 година от Мария Новеева, хипнотик обединява света на класиката и поп-културата в едно изключително музикално преживяване без аналог в България. Един от първите концерти на групата е бил за 3 март на Европейския парламент в Брюксел. Следват множество сцени по света и у нас, както и телевизионни изяви с прочутия състав. Със своя уникален талант и музикален опит, Боряна е неразделна част от състава, добавяйки своя принос към техния успех и популярност. Триото разчупва традиционните рамки в класическия кросовър стил и покорява не само българската публика, но и световно известния квартет Бонд, който избира именно тях, за да открие концерти в София. Няма значение откъде си, на колко години или каква музика харесваш, хипнотик те грабва и те кара да се чувстваш част от магията. Освен всичко това, Боряна е живяла в чужбина, като е специализирала и в още една област – холистичната терапия. В Англия тя е била терапевт на първородния внук на кралица Елизабет II, сър Питър Филипс. След това се връща в България и надгражда всички знания, за да създаде свой бранд лечебни продукти Боряна Хер, които помагат на много хора в България и чужбина. С нейния партньор отглеждат чиста храна, изнасят лекции на различни фестивали в България. Тяхната мисия е да възстановят почвите и да се справят с минералните дефицити, за да има какво да завещаят на бъдещите поколения. Чиста храна и здрав организъм на хората след тях. Заради своята творческа кариера и създаването на нов стандарт в отношението към света и по предложение на председателя на Общински съвет Съединение, Общински съвет Съединение с решение номер 71, взето с протокол номер 7 от 30 юли 2024 година, удостоява с отличие почетен знак на Община Съединение на Боряна Бекирска за значими постижения и значими дейности в областта на съхранението и опазването на историческото наследство на територията на Община Съединение. И такива хора се раждат, че раждат Съединение. Много ви благодаря. Първо честит празник на всички. Благодаря на Община Съединение за признанието, което ми даха. Благодаря на всички учители и културни дейци в Община Съединение. Те ме изградиха като такъв човек и аз съм щастлива да живея тук и днес. И също така посвещавам тази награда на хората, които ме изградиха като музикант и като човек най-много, най-силно. Това е майка ми Павлина Бекирска.
Боряна хвърли топката за изключителното значение на учителите в нашия живот. Величка Кирова е родена в град Съединение на 6 октомври 1977 година. През 1995 година завършва средното си образование в родния ни град. През 1999 година първата си висша степен бакалавър в Пловдивския университет Паисий Хилендарски и до 2019 година преминава през няколко градивни степени, 2 магистърски степени и към настоящия момент притежава първа степен на професионална квалификация към Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Професионалният си път като учител започва в средно общо образователно училище Христо Ботев, град Съединение, като учител в подготвителна група, а по-късно и като начален учител. От 13 август 2008 година до днес е директор на начално училище Любен Каравелов, град Съединение. От 2015 година до сега е общински съветник в Общински съвет Съединение и е щастлива, че подпомага и продължава да подпомага дейността му. Притежава много качества. Умее да работи с всички хора. Добър организатор и ръководител е. През годините, като деен общественик, е награждаван от различни институции на местно ниво, също от Синдиката на българските учители в лицето на Янка Такева, а през 2021 година получава награда от РУО Пловдив за доказан професионализъм и всеотдайност в педагогическата дейност и за постигане на значими резултати в процеса на обучението и възпитанието на децата и учениците. Тук също, мили гости, искам да споделя, че започнах да описвам достиженията на Вили Кирова и прецених, че няма да ми стигне не времето и бюджета, а наистина няма да ми стигнат дните. Затова си опитах колкото може по-кратко да събера значимостта на труда ѝ. Като изключителен професионалист, образователен мениджър с доказани резултати, инициатор на обществено полезни дейности и събития, по предложение на председателя на Общински съвет Съединение, Общински съвет Съединение с решение номер 72, взето с протокол номер 7 от 30 юли 2024 година, удостоява с отличие почетен знак на Община Съединение на Величка Кирова за значими постижения в областта на образованието и културата, за значима обществено полезна дейност и дейности, свързани с развитието на гражданското общество в Община Съединение, за принос свързан с развитието и популяризирането на името на град Съединение и на Община Съединение и за значима дейност в областта на съхранението и опазването на историческото наследство на територията на Община Съединение. Госпожо Кирова, заповядайте. Наистина, за мен е изключителна чест и привилегия. Това, което искам да кажа лично е, че Вили Кирова е човек, който когато и както да се обърнеш, тя казва, няма проблем. Няма проблем. Тя назовава проблемите с решение. Човек, който за мен е решение. Честит празник на всички съграждани. Горда съм, че съм голяма монарка, че където и да съм учила, съм се върнала тук. Човек се ражда с мисия и моята мисия е тази, която следвам и я показвам на всички вас. Но искам първо да благодаря на моето семейство и моя мъж, че ме търпи. Искам да благодаря на моя колектив, че винаги са зад мен и до мен. Изпълняваме всичко така, както трябва да възпитаваме учениците, да им показваме родното и където и да отидат, те винаги се връщат с благодаря ви, разширете училището. Благодаря. Емоциите са изключително искрени, защото всичко,
за което говорим, сме го преживявали. Затова и така действат като всички ни. Благодаря. Ще бъдем в училище и ще прочитаме няколко пъти. Благодаря. Сега да преминем към ученици. Нашият съгражданин Асен Иванов Митков е роден на 17 февруари 2005 година. Едва 19 годишен, играе на поста офанзивен полузащитник. Днес него честен син. Едва състезателен на Левски София. Още на 6 години започва да играе футбол в родния си град. На 11 години бива привлечен в школата на Ботев Пловдив, а на 14 години преминава в тази на Левски София. Записва професионалния си дебют за сините на 23 май 2021 година при победата с 1-2 като гост на Черно море, започвайки като титуляр. Завършва средно образователно 166-то средно образователно училище Васил Левски, град София. През 2019-2020 става шампион елитна група Ю-15 юноши, а през 2020-2021 година най-добър полузащитник елитна група Ю-17. Носител е на Купата на България за 2022 година с Левски. Асен Митков е причината нашето малко историческо градче да стане известно не само в футболните среди, а и на широката фен група, която не спира да следи неговите успехи и да го подкрепя. Уважаеми гости, Асен Митков даде потвърждение, че ще присъства, но се получи изключително неудобна ситуация, в която той беше повикан и затова баща му ще го замести. Професионална футболна кариера в тази ранна възраст и отличията, които постига на национално ниво, по предложение на председателя на Общински съвет Съединение, Общински съвет Съединение с решение номер 84, взето с протокол номер 8 от 29 август 2024 година, удостоява с отличие почетен знак на Община Съединение на Асен Митков за значими постижения в областта на спорта и принос, свързан с популяризирането на името на град Съединение и на Община Съединение. За мен е изключителна чест. Аз съм най-нефутболния съветник. Изключително малко съм запозната, признавам си, с спорта в нашия град, но имате толкова силни фенове съветници, така добре са ме аргументирали във всичко това и след като се запознах с вас и с дейността на сина ви, съм горда, че това нашето малко градче се раждат такива хора, възпитават и такива родители и постигаме такива резултати. Това е историята на нашия град. Предлагам да ни се реваншира, да направим една хубава среща с него и да се запознаем, защото наистина е ценен за града ни. Уважаеми гости, колкото и образованието и културата да дават сила на обществото, не можем да не си признаем, че без работа нищо не става. Ако няма бизнес, който да дърпа обществото напред, всичко друго някак си остава почти невидимо. Стойчо Стоянов Кърджалийски е роден на 17 октомври 1978 година. Още от дете активно помага семейния бизнес, който наследява и развива до настоящия момент. Рубикон Бетон ЕОД
е регистрирана през 2009 година като приемник на едноличен търговец Рубикон, която съществува от 2000 година. Производствената база е разположена в град Съединение на площ от 12 000 квадратни метра и включва 3 производствени звена. Модерното им оборудване гарантира целогодишно високо качество на производството и със свой дългогодишен опит са спечелили доверието на многобройните си клиенти, които удовлетворяват техните потребности чрез предоставяне на цялостни, висококачествени решения на конкурентни цени. Поддържат партньорски взаимоотношения с едни от водещите строителни компании в бранша. Развитието на бизнеса му го определя като добър работодател, осигуряващ населението на общината. Успоредно с това, господин Кърджалийски е постоянен дарител на общински футболен клуб Гигант Съединение и негов верен фен. В недалечната 2022 година развития бизнес на територията на общината отдели сили и енергия, а и немалко средства и организация в това да подпомогне общинска администрация в поддържане и облагородяване на инфраструктурата и чистотата на територията на цялата община. Създадената инициатива се регистрира като неправителствена организация Сдружение за съединение. И като главен организатор на случващото се, господин Стойчо Кърджалийски е избран за председател на Сдружението. Негова лична заслуга е и случващото се към момента в храм Свети Атанасий в града ни. Изгради се дренажна система около църквата, поднови се навесът в западната част на сградата, направи се цялостен ремонт на прилежащата сграда в двора, фасадата на църквата се обнови, извърши се вертикална планировка в двора и нова ограда. Проектира се нова камбанария. Уважаеми гости, господин Кърджалийски в публичното пространство притежава една единствена снимка. За всяко си действие той е добре скрит. Изключително трудно беше да измъкна тази информация, за да мога да ви го представя. Скромността му още повече краси това, което прави. Изключително лесно се контактува с него. Той е винаги готов да помага и най-голяма чест му прави това, че не само отделя средства, той отделя време и енергия и за организация. Обществено полезната му дейност е изключително значима за нашето малко историческо градче, макар че господин Кърджалийски не я афишира. Тя има огромна тежест в развитието на града ни и на цялата община. По предложение на председателя на Общински съвет Съединение, Общински съвет Съединение с решение номер 85, взето с протокол номер 8 от 29 август 2024 година, удостоява с отличието почетен знак на Община Съединение на Стойчо Кърджалийски за значима обществено полезна дейност, дарителство, реализация на инфраструктурни проекти от стратегическа значимост за устойчивото развитие на Община Съединение и принос, свързан с развитието и популяризирането на името на Община Съединение. Благодаря на всички хора, които ме познават. Благодаря на всички, които съм се замесил по някакъв начин с тях и на семейството ми, на всички колеги, с които работим заедно и партньори. И ви пожелавам весел празник.
всички ние, избраните общински съветници, кметове по населени места, сме отговорни пред вас с това, което правим и с това, което ще оставим след нас. Преборвайки битието, се оценихме да потърсим от вас най-ценното – мечтите ви. Най-хубавото нещо във всяка благородна мечта е мечтателят. И бъдещето принадлежи на тези, които вярват в красотата на мечтите си. Общински съвет Съединение, заедно с Народно читалище Съединение, организира конкурсна тема «Моят град в моите мечти». От 52 творби отличихме 18, които включват общо 35 участници. Представям на вашето внимание най-оспорваната категория – награда на публиката. В публичните мрежи с 447 харесвания печели участието на децата от детска градина сястрени групи 8 март град Съединение с учители госпожа Боряна Алексиева, госпожа Тафрова и госпожа Ячкова. Аплодисменти за Атанас Попов и Велика Великанска. Много тежка награда. Тези малки участници, получавайки вашата награда, публиката, ще носят гордо този скъпоценен камък, който е изработен специално за празника. Получавате и грамота в категория награда на публиката победители. Сега, първата категория е деца до 7 годишна възраст. В категория, първата възрастова група, извинете, в категория дуетно изпълнение, тези двамата са виновниците за първото място. Получавате още една грамота за първо място. Отличени вече пожители. И към всичко това получавате по една писалка папка. Тежестта на знанието. Много ви благодаря. Браво! Продължаваме в същата възрастова група в категория рисунки. Първо място – Пламен Тонков. Уважаеми гости, всички отличени творби са наредени около нас и можете да се насладите на мечтите. За какво мечтаят децата ви? Пламен получава грамота за първо място в категория рисунка и съответно уникална пака, защото на възраст, която вече носиш тежестта на знанието. Следващата възрастова група е от 7 до 12 години. В категория рисунка първо място е присъдено на сестричката на Пламен Никол Тонкова. Искам да споделя с вас, че
може до получаването на тяхните творби в конкурса. Участието беше само на граждани, които не са от община Съединение. Позволихме си с Народно читалище Съединение да предоставим електронна почта, на която да получаваме творбите. Имаме около, може би, 20 и няколко творби на хора, които не са от Съединение, от цяла България и две в Македония. В същата категория рисунка, възрастова група 7-12 години, второ място получава Виляна Азова. Виляна, за мен е чест. Рисунката на Виляна е изключителна. Изключително сериозна. Това. В същата възрастова група, категория рисунка, трето място печели Цвети Костова. Цвети, приятно ми да се запознае с тебе, не те познавам, рисунката ти е изключително. Нейната мечта е училище и Любимка на Велов. Преминаваме към една изключително тежка категория, възрастова група 7-12 години. Първо място, категорията е есе и стихотворение. Първо място присъждаме на Ема Андреева. Ема разказва един изключително интересен разказ и за мечтите си. Всичко е покрай вас, отделете време да следете им си в социалните мрежи. Струва си да се докоснете до душата на тези личности. Второ място в същата категория, в същата възрастова група, се е присъдено на Никол Стоева. Никол се е изразила в стихотворение, което е изключително интересно и вдъхновяващо. За нея съединение е мечта. Искам да кажа, че няма по-хубав приятел съединение. Това е един приятел неща, който всеки иска да живее и трябва да става все по-голям и все по-голям и толкова красив, какъвто е сега, да се разкрасява и да става все по-красив и все по-красив. В същата възрастова група, в същата категория, трето място на Теодора Кошева. Изключително вълнуващо беше да четем твоята творба, написана ръкописно, толкова интересна и толкова впечатляваща. Поздравление! Преминаваме към една много тежка възрастова група, 12-16 години. Тук имаше изключително много дисквалифицирани творби, защото бяха копи-пейст, така да кажем, и журито прецени, че ще даде предимство на идентичните неща и няма да конкурираме неща, които са повторения, така ще ги наречем. Категория рисунка, възрастова група 12-16 години. Първо място е присъдено на Денислав Стоянов. Денис, изключително чест за мене. Сега, рисунката на Денислав е най-голямата. Изключително сме впечатлени, аз лично, от пречиствателната станция и рибките, които хубаво река.
шеф. Галин е един изключително авангарден творец. Искам да погледна къде е главата му. Тази малка рисунка под тон колоната с моливите. Изключително на екрана артистично е представена символиката на нашия град. Аз лично съм най-впечатлена от прожекторите на стадиона. В същата категория възрастова група, трето място е присъдено на Ани Георгиева. Предполагам, да, за това се оглеждам, че я няма. Вчера написа, това дете е от село Драгомир. Тя е на посвещението към рисунката е написала, че нейната мечта е да живее в град Съединение. Така, преминаваме в същата възрастова група в категория есе. Първо място е присъдено на Петър Плачов. Петър Плачов е написал есе и сега срещам, че те също се обадиха, че са на ваканция и няма да присъстват. Петър Плачов е син на Веска Ботева, която е наша съгражданка. Това е започваме една изключително интересна възрастова група. Тя е над 20 години. Усмирихме се да предложим възможност и на големите да изразят себе си. В категория стихотворение е присъдено първо място на Мартин Попов. В същата категория, в категория есе, е присъдено първо място на Петя Меретева. Петя ни е написала един изключителен разказ, който бих казала, че дори е интимен. Тя е споделила своите мечти и своите преживявания. Петя, за мен е чест, че има такива творци в нашия град. Съвсем наскоро се настълбихме на Велики Талан. Ние скромен подарък. Скоро да дължиш. Всички познаваме Мариана Килевдарова и почти всички сме запознати. Другите ни присъжда първо място в категорията есе за нейния сън. Пожелаваме ви, Мариана. Благодаря много за наградата, но аз като най-възрастна и написах наистина най-голямо есе и мечта, където мисля, че дори не се събира в тези 3 страници. И на сайта, който беше качен, знам, че са го прочели не повече от 5 човека. Затова ще моля да ми позволите да го прочета, защото за мен аз съм написала за хората. Точно само да. Само края да чети. Така, който е най-интересен. Да, наистина е много впечатлително, но тя идеята ще се... Сега ще направя кратко въведение. Като един истински творец ни разказва как изморена сяда пред читача. Не го разказваш. Няма да отделим моя любов, моя мечта. Слънчев неделен ден. Връщам се от пазара, понавик сядам под сянката на вековния тябор да си почина. Покрай мен минават съвързани хора, някои пеша, някои на велосипеди. Майки с колички разходят децата си. Въпреки жегата лек ветрец подава лицето ми. Долавен мир се напрясно косена трева и леко отварям очи. Само някой досаден комар нарушава спокойствие
и от зелата ми сладка дрямка. И ето, виждам голям плакат с красив надпис: 100 години град Съединение и 200 години от Съединението на княжество България и източна Румелия. Градът се развива и се готви да отбележи тези славни годишнини. Пред мен са сградите на музейната сбирка и на читалището. В музейната сбирка на посещение са дошли далечни гости от град Гоце Делчев. Преди години на път със София директорът на гимназията специално се беше отбил в нашия град да го разгледам и тогава ми каза: за мен вие, голямо конарци, сте като втори панагюрци, толкова важни за историята на България. И аз обещавам един ден да доведат от цялото училище да види този славен град. И аз разказвам за нашите герои, за Недялка Шилева, как шила знамето на Съединението, за Чардафон и Петър Шилев. Поведе четница към Пловдив и донесе и доведе на файтон арестувания генерал-губернатор. Как Иван Васов написва специално за героите от сръбско-българската война: Българио, за тебе те умряха. Влизам в сградата на читалището и тук кипи трескава подготовка за празника. На сцената театралния състав репетира Йовковата Албена. Все пак класиката е винаги модерна. Млада девойка с красива народна носия пристъпя смутено сред множеството и тихо шепне: прощавайте, хора, млада бях, сгреших. Грешна беше тази жена, но беше хубава, пише Йовков. А дядо Власио вдигнал високо бастуна си, готов да я накаже, като вижда Албена, ще извика: хора, дръжте я, не я давайте! Какво е селото без Албена? В фоето на читалището е подредена изложба на картини от арт-школата, а отвън е издигнат висок подиум, на който ще дефилират модели, облечени с туалетите на Валансие Кутюр Хаус. Там своите състави също готвят своя нова програма. Подновена е Елеята на славата, която тръгва от чадървана на площада и води към Стиви парк кафе. На нея можем да видим портретите на наши възрожденци, народни любители и революционери. Красиви велоалеи завързват отделни краища на града. От Гробищен парк през центъра на града до ЖП гарата, от булевард Пловдив до квартал Пчеларци, от бензиностанцията по улица Чардафон Велики до Итите и от центъра по улица Василевски до ЖП Прелеза. И всички те са озеленени и е толкова приятно да се пътува по тях. От към обдовената църква се чува народна музика и се задава малко, но пишно сватбено шествие. Оркестърът и сватбарите спират пред ресторант Градина. Толкова говорих в музея преди малко. Оркестърът и сватбарите спират пред ресторанта Градина, а камбаните на Съединението пристъпват младоженци да оставят цветя на героите в знак на почет и уважение. Ресторантът е на 2 етажа и разполага с прекрасна сенчеста градина, днес украсена с красива арка, цветя и балони. На центъра има още един ресторант за бързо хранене, който предлага и храна за вкъщи. До него скоро е отворил врати и нов индийски магазин за сувенири и бижута. Рай за моите очи! В спортните зали, към стадиона Елисо Христоботев, децата могат да тренират борба, бокс, шахмат и художествена гимнастика. А футболният отбор Гигант Съединение вече играе в професионална група. Градът се развива с бързи темпове, вижда се колко е чист и озеленен. Най-после има изградена канализация и голяма част е газифициран. Вижда си промяна в хората. Те са усмихнати, щастливи, доволни. Всичко това се случва, защото партия Обединена България спечели убедително последните парламентарни избори с над 60%. Сега правителството работи усилено и с замах решава проблемите на хората и държавата. Най-после съдебната реформа е осъществена, намалена е корупцията, инфлацията овладява, раждаемостта увеличена, строят се нови детски градини, пътища, магистрали, почивни станции, домове за
възрастни хора. Бързи влакове на въздушно-магнитни възглавници свързват София с столиците и големите градове на съседните европейски страни. Само за час-два може да отидеш днес на Черно море, утре на Бяло или на Охридското езеро, да чак до Адриатика. Кабинков лифт свързва местността Баниците над Калофер до Хижерай и райското Бръскало. Място, което не успях да посетя. Но сега с лифта е много лесно. Ето е Тарзановата пътека, малкият и големият Джендем, Връгоботев и от него райското Бръскало. Каква дивна и приказна красота. Светът и той някак си се е кропнал. Локалните военни конфликти са разрешени и политиците най-после са разбрали, че е по-добре да се живее в мир и разбирателство. Учени от Харвард са отгледали специални бактерии, които се хранят с органични отпадъци и болестотворни клетки. По този начин завинаги са излекувани хората, болни от спин, ракови заболявания и ковид. Реките и другите водоеми са чисти и бистри и позволяват риболова и къпането в тях. Изкуственият интелект се използва най-вече за овладяването на космоса и разработването на нови технологии. Колко прекрасен може да бъде животът, а хората здрави, усмихнати, добри и позитивни. В сънищата и мечтите си съм открила целият свят. Видях какви ли не природни красоти, градове и държави. Винаги се връщам в моя роден град Съединение. Обичам го такъв, какъвто е. Харесвам неговия борчески дух, трудолюбивите хора, които живеят в него, разговорите ми с тях, споделените мигове на радост, гордост и тъга. В този град се родих, живях и работих. Тук родих децата си и погребвах родители, близки и приятели. Само тук, студена януарска нощ, можеш да чуеш песента "Покрай Дунав ходят, мамо, млади българчета, бели коне водят, мамо, бели и червени, и мощно сурбакарско, хей, хей, хей." И само тук красиви девойки в пъстри народни визии ще метнат иглата на рамото с пожелание за здраве и берекет. Тук на площада ще разтопти сърцето ти голямо конарското криво хоро на Георги Коев и можеш да го играеш на воля. В родния град се прави най-вкусният бабек и се вари най-лудата ракия. Виното е най-червено, дините най-сладки и доматите най-вкусни. Носовете на пшеницата и ориза най-тежки. Тук петите беят най-рано. Можеш да чуеш конски тропот, песента на ранобудния ос и да видиш танца на влюбените побудки. Всичко това е град Съединение. Град, урисан да пребъде. Бабо, какво правиш тук? Добре ли си? Чувам гласа на моята внучка, която леко ме докосва с ръка по рамото. Отварям очи и виждам Мия. А след нея подтичват две малки сиво-бели кучета с стъпи муцунки и увиснали пуски. Децата най-речка, нашият непослушен френски булдог. Едното вдига лапички, постави ги на коленете ми и нежно влизва с краката ми. Батке, чакаме те за обяд. И пак си купила цвете. Дай да ти помогна. Какво сънуваше? Ниче, може и да съм задрямала, бабо, но това, което сънувах, изчезна за един миг. Но нали знаеш, най-хубавото винаги предстои. За хората, защото стои, аз съм включила не повече на 5 човека и едва ли някой друго е видял. Толкова ситно. Не, толкова ситно никой няма да седне да го получихме много отклик. Така е, хора, които са го прочели, имаше хора, които споделиха, ще имат също такива. А от тази среща, навярно, ще се роди и друга моя
моя представител. Колкото ти направо, може само така, понеже в твоята страна не съм, имаш така малко потикване, се качи много странни идеи. Това са не беше действително. Ами, хоче си. Трябваше някой да се буди малко по-рано. Ами, определено това школа, които се носят. Много по-съм. Виждате какво преживяхме с този конкурс. Този конкурс беше за нас празник. Пристъпвам към една наистина изключителна категория. Категорията е семейно творчество. Първо място се присъжда на Цветелина и Вилита Трайкови. Проекта който представиха, е идея на Вилита. И тя ми разказва за нейните мечти, каза и нейни, а мама ми написала поредното красиви стихотворение. Благодаря ви, момичета. В същата категория семейно творчество има едно друго семейство, които ни предоставиха интересния 3D макет на нашия паметник. Това са Майя Гочева и Стоян Карпетов. На вратата. От ще я връчи. Имаме едно изключително участие. Не вярвам в друг конкурс да му се е случило такова нещо. Това изключително участие грее по стената и то ни е предоставено от група Шарено хоро. За колективно участие е присъдено първо място символичен подарък, който е безкрайния календар, поднасям днес. Останалата част от подаръка, вашия ръководител е дал да се поръча и ще получите, когато са готови. Когато рисувате една рисунка, всяка една представя вас, вашето богатство и вашата бърза, душевна палитра. Благодаря ви. Казвала, че чудеса се случват само на този, който вярва в тях, но трябва да е и от град съединение. На този конкурс за мен наистина се случи едно мое чудо. И това е участието на Татяна Клинкова. Тя ни представи не само картина, тя ни представи цяло произведение на изкуството, като моля да представиш, защото аз съм твърде довълнувана с картината. Всъщност, тя представи богатството на нашата земи. Това е очертанието на град Съединение, преминаващата река нея и посвещението ни. Посвещението е да обръщаме повече внимание на родното, което ни задемява, а не толкова на технологията, които ни очертава. Това е посланието с тази картина. Земята ни е прекрасна, трябва да я пазим, да я и да я поддържаме все по-красива и все по-красива да става. Ние не имам, трябва само да я пазим. Тя е отличена като победител на целия конкурс.
календарна година, календарът на община Съединение ще бъде своята картина. Уважаеми гости, предвиждахме да бъде по-кратко времето, но то беше изключително пълноценно и наситено с много приятни емоции. Закривам тържествената сесия и ви каня да се подкрепим и разхладим в случай празника. Заповядайте, аз